Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и добре дошли в днешното видео, в което ще си говорим за моите препоръки за алея на книгата. Алеята на книгата ще се проведе тази седмица в София пред Националния дворец на културата. И книгите, които съм ви подготвила, са наистина такива, които съм заобичала през последните месеци. Станали са ми изключително любими и горещо препоръчвам на абсолютно всеки. На първо място Малинверно от Доминик Удара, ако ще минавате през щанда на Лемур, което лично аз ви препоръчвам да направите, то потърсете един от двата романа на автора. Това е първият написан от него, но вторият издаден в България, кратък дневник на съвпаденията. Аз още не съм го прочела, затова държа Малинверно и искам да ви поговоря именно за този роман. Тази година си го препрочетох и мисля, че съм подчертала почти половината книга. Авторът пише изключително красиво, изключително мелодично. Това е една от най-добре написаните книги, които съм чела изобщо. Главният ни герой Астолфо Малинверно има две много интересни професии. Първата е библиотекар в местната библиотека, а втората е пазач на гробището. Един ден той намира гроб само с снимка, без име и без дата на раждане и дата на смърт и се опитва да разбере чий е този гроб. Както е написано и отзад в анотацията, това е роман за очарованието на книгите, за силата на историите, на въображението, на любовта. И да, няма как да не ви препоръчам това издание. Пренасяме се на шатрата на издателство Жане 45, Георги Господинов и новата му книга Градинарят и смъртта. Това е роман, който прочетох буквално за часове и наистина се влюбих. Изключително емоционално четиво, много затрогващо, личи си, че е много лично за автора и че всичко написано тук идва директно от неговото сърце и от неговата емоция. Той ни разказва за последните месеци на своя баща, за неговата смърт, за своите собствени преживявания, за това какво се е случило в живота им. Наглед, прости, обикновени неща и в същото време неща, които изпълват животите и сърцата на всички ни. Така че потърсете тази книга. Докато сте на щанда на Жанета, няма как да не ви препоръчам и Мия Кото, Край никой път. Ако трябва да определя, не знам, просто още от сега, си мисля за видеото с любимците ми за 2024-та. Ще бъде страшна битка. Не мисля, че ще мога да отлича една единствена книга, която да ми е фаворита. Няколко ще спорят за първото място, т.е. за топ 5, което за мен си е първото място. И това ще бъде една от тези книги. Това са разкази, но са толкова красиво написани, са толкова хващащите за гърлото и за сърчицето, толкова влизайки ти в душичката, дайте шанс на тази книга. Просто отидете на щанда, вземете я, разлистете, отворете някои от разказите. Те са много кратки, по страничка 2, зачетете го и наистина вярвам, че ще ви докосне и че ще ви убеди да си купите книгата. Докато сме на вълна Мия Кото, ще ви препоръчам и тази негова книга в съавторство с Жозе Едуардо Агуалуза. Издателството е Ерго, Елегантният терорист и други истории. Тук имаме три разказа, три истории, които са изключително хумористични и вярвам, че ще ви усмихнат, наистина ще ви разсмеят и са идеални както за завършък на лятото, така и за начало на есента, като наистина уютно, хумористично, много добре написано четиво. Пренасяме се на щанда на издателство Paper Mill Books. Ако има две книги, които със сигурност ви препоръчвам и винаги ще препоръчвам и са ми изключително любими и не мисля, че съм чула някой да има негативно мнение за някой от тези книги, ето това са тези две. Първата е Самотен замък в огледалото на Мизуки Цуджимура. И двете книги са на японски автори, но дори да не сте фенове на японската литература,
дайте шанс на тези книги, защото са написани много достъпно и няма да се срещнете в голяма степен с така по-стерилния, да го наречем, емоционален стил на писане, който по принцип носят японците. Тук историята ще ни срещне с Кокоро, едно момиче на 14, което един ден отказва да ходи на училище и докато е в стаята си, огледалото и започва да свети. Чрез това огледало тя се пренася в замък, където има още няколко деца, всяко със своите житейски трудности, дали не ходи на училище, дали има някакъв проблем у дома. Книгата разглежда изключително богата палитра от травматични преживявания, през които биха могли да преминат много голяма част от децата, от тинейджерите. Има и елемент на загадка, защото те трябва да разберат защо се намират в този заек. Имат и загадка, която им е поставена до самия край, няма да знаете какво се случва и ще останете много изненадани от развръзката. И Признания от Канай Минато, също един от най-любимите ми романи изобщо, които съм чела. Това е историята на една учителка, която губи своята 4-годишна дъщеричка в двора на училището, в което преподава. Дъщеричката им загива при нелеп инцидент, но този инцидент се разбира, че всъщност е убийство. И всъщност това е историята на това убийство. Не случайно книгата се казва Признания. Тук ще чуем признанията на много хора. Ще разберем какво ги е мотивирало да извършат това злодеяние. Два романа от издателство Нике, Южна поща на Екзюпери. Мисля, че това е любимият ми роман от автора. Може би по-любим дори от Малкият принц. Толкова красиво написана история, в голяма степен мисля, че е и автобиографична и много говори и разказва за самия живот на автора и за неговите лични чувства, емоции и преживявания. Красива любовна история, която ни показва невъзможността на една любов, невъзможността и да се случи и да пребъде във времето. Книгата е много кратичка. Ще я прочетете много бързо, в момента е идеална за идващото хладно есенно време, така че дайте и шанс. Дайте шанс и на Фабиан, историята на един моралист от Ерих Кеснер. Аз в момента дочитам тази книга, много особен роман, изключително добре написан роман, който ще ни заблъска с голяма част от проблемите, привичките и корозирането на нашето общество, което се е наблюдавало и през годините, в които авторът пише този роман, но се наблюдава и в наши дни. Местим се на щанда на издателство Колибри, две мои много любими техни книги. Първият ден от моя живот на Паоло Дженовезе. Този роман аз не мога да разбера. Защо немалка част от издателствата не промотират адекватно своите книги, ами ги оставят в небитието, те не стигат до своите читатели и накрая ги виждам в петолейките. Не мога да преживея факта, че в Фландия е в петолейките, не мога да преживея и много други книги, че са заминали там, но аз лично за Качестволандия, както и за първия ден от моя живот, не съм виждала почти никъде да се говори, не съм виждала и издателството да говори за тези книги. И съм много нещастна, заради което, защото книгите заслужават, наистина заслужават. Тук ще се срещнем с четирима души, които искат и отнемат своя живот, но получават втори шанс. Един човек идва при тях и им казва, че може да им даде отсрочка още 7 дни, в които те реално ще бъдат мъртви, но ще могат да наблюдават какво се случва с живота в тяхно отсъствие. И накрая, при изтичането на тези 7 дни, те могат да изберат дали да се върнат или всъщност да сложат своят истински край. Дали всички ще оцелеят, какъв избор ще направят накрая, оставам на вас да прочетете.
И Качестволандия на Марк Уве Клинг е книга, която съм чела за първи път на английски. Даже не съм сигурна дали беше издадена в България, след това излезе на български. Естествено, аз я прочетох и на български. Това е един изключително добре написан роман, който показва действителността, политическата действителност, такава каквато е. Имаме изкуствен интелект, Джон, един от нас, един от най-любимите ми персонажи, книжни изобщо. Начинът, по който тук е представена пропагандата, изборите, изобщо изборния процес, това как един алгоритъм определя, решава как да живееш ти, как ще бъде най-изгодно да живееш ти, къде да работиш, къде да пребиваваш, с кого да се срещаш, за кого да се жениш. Всичко това организирано чрез точкова система и спрямо това колко точки имаш ти, ти се дават определени привилегии. Заедно с това книгата е написана изключително хумористично, така че хем да се посмеете, хем наистина да ви покаже тежката действителност, в която се намираме. Издателство Емас и моята любима поредица Бунтарки. Много харесвам тази поредица на издателството. Учителка на новото време от Лаура Балдини. Също ми стана един от любимите романи тази година. Това е историята на Мария Монтесори, през какво е била принудена да премине, за да може да завърши медицина, за да може да работи с деца, за да може да помогне на тези деца и в крайна сметка да се стигне до създаването на този нейн така прочут и известен метод, а именно методът Монтесори за отглеждане и възпитание на деца. Горещо препоръчвам книгата. Както и Мадам Кюри и Силата да мечтаеш. Историята на Мария Кюри също е прекрасна. Начинът, по който тя успява да стигне до две Нобелови награди и изобщо да й бъде позволено да се занимава с наука, да преподава, да твори. Ако сте фенове на романтичните истории, какъвто аз не съм, но въпреки това, историята между Мария и Пиер Кюри, аз просто нямах търпение тези двамата да се срещнат, да се запознаят и да видя какво ще се случи между тях. Толкова красиво беше разписана тяхната история, тяхната любов, тяхната съвместна работа, че няма как да не ви препоръчам и тази книга. Четецът от Бернхард Шлинг на издателство Кръг, също един прекрасно написан роман, който ще ни срещне с една 36, ако не се лъжа, дама, Хана, която започва любовни взаимоотношения с 15-годишният Михаел. Един ден тя изчезва и те двамата се срещат години по-късно, когато Михаел е студент по право, озовава се в съдебната зала на дело, а Хана е обвиняема. Като обвиненията са за престъпления срещу човечеството. Тя е работила като надзирател в един от лагерите на смъртта и е пратила доста жени на сигурна смърт. Ние сме с тях по време на целия процес, разбираме какво се е случило. Книгата е разказана през погледа на Михаел. Първо лице е единствено число, много, много личен роман, много лично се усеща. Дори аз през цялото време се чудех дали това не е действителна история, дали всъщност не е автобиографична. Не знам, не намерих информация, но ви препоръчвам книгата най-вече заради стила на писане и начина, по който е разказана тази история. И ще завърша с една стихосбирка за почитателите на поезия като мен. Анна Лазарова, Детска стая под наем. Подкрепете тази българска поетеса, защото тя заслужава. Това момиче е прекрасно, пише разкошно. Има още една стихосбирка. Всички вкъщи вече отделно също ви я препоръчвам. Тази е по-новата, затова ви показвам нея. Разкошни стихове. Ако се чудите дали ще си паснете с стила на авторката, напишете името ѝ в Google и напишете нейни стихове. Със сигурност ще ви излязат. Също така в TikTok има профил и там тя чете част от своите стихове. Така че можете да се докоснете до тях и да прецените дали това е вашият автор. Аз я обожавам. И
ви я препоръчвам горещо. Ще се радвам в коментарите вие също да ми препоръчате книги, защото аз също мисля да мина през алеята и да си взема това онова. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Ще се видим много скоро в следващото. Ако ви се гледат книжни влогове, заповядайте в Patreon. Там също качвам видеа. За сега ви казвам чао, ще се видим в следващото видео, а до тогава вие се усмихвайте повече и четете!